Здравейте и добре дошли в първи епизод на Тримата говорят. Аз съм Стефан и съм на 16 години. Аз съм Памела и съм на 16. Аз съм Дария и съм на 17. И това е мястото, където младите говорят за важните неща. Това е новия подкаст, създаден от нас, учениците от Бяла, за всички вас, местни млади и всички, които се интересуват какво се случва тук и около нас. Ще си говорим за събитията, които са важни за нас. Ще каним интересни личности и ще ви покажем гледната точка на младите в нашето градче. Знаете ли какво? Това е само началото. Обещаваме да ви вдъхновяваме, забавляваме и да показваме най-готината страна на Бяла. Сега, преди да ви кажа какво ви очаква, нека ви кажа малко повече за този подкаст. Идеята ни е да създадем място, където можем да говорим открито за всичко, което ни вълнува. Няма скучни теми тук, само неща, които са важни за нас, така и за вас. Ще си говорим за това какво се случва в Бяла. Ще ви срещаме с интересни личности и ще споделяме идеи как да направим града си още по-яко място за живеене. Ако искате да участвате, било то като гости, с идеи или с просто коментари, не се притеснявайте, пишете ни. Не съм сигурна, че ще се абонираш, но ще има много за гледане и за слушане. И сега внимание! В първият епизод ще имаме удоволствието да поканим един много важен гост, който със сигурност познавате. Няма как да се сетите. Това е кметът на Бяла. Да, точно така. В епизода ще си поговорим с кмета за това как изглежда Бяла през неговите очи, какво предстои за града ни и разбира се ще му зададем няколко доста забавни и интересни въпроси. Например, какво би направил, ако беше тинейджър за един ден в Бяла? Или коя е най-голямата просотия, която е правил на нашите години? Това няма да бъде интервю. Ние сме тук, за да задаваме въпроси, които наистина ни интересуват и да видим какво мисли кметът за младите в града ни. Ще се уверите, че сме тук всеки път с нови гости, интересни истории и малко местна магия. Ако имате въпроси, напишете ни. Ние сме тук, за да чуем вашите идеи. И до следващия път. Бъдете активни, Бъдете любопитни и не спирайте да мечтаете.